Стоиш до мъж, който те лъже. Седите на вечеря. Той ти разказва как е преминал денят му. Гледате право в очите, гласът му е спокоен, уверен, дори се усмихва. А на теб стомахът ти се свива на топка, защото само преди час на екрана му ти видя нещо, което не трябваше да виждаш. Ти знаеш цялата истина. Всички факти са в главата ти. Гледаш го как лъже, без да му мигне окото и те залива вълна от срам. Но не от него, от самата теб. Защото вместо да станеш и да затвориш вратата, ти кимаш, усмихваш се на сила, питаш го как е било кафето му и се преструваш, че всичко е наред. Мълчиш, защото те е страх от това, което идва след истината. Страх те е, че ако изговориш лъжата му на глас, ще трябва да си тръгнеш. Затова избираш да бъдеш съучастник в собственото си унижение. Позволяваш му да те прави на луда, само за да не останеш сама. Спри. Не чакай той да си признае, за да си тръгнеш. Мъж, който те лъже в очите, няма съвест. Той има удобство. Той спира да те уважава в секундата, в която разбере, че страхът ти от самота е по-голям от достоинството ти. Истината няма нужда от неговото потвърждение. Той вече ти е казал всичко. Просто не с думи. Аура метод.